Вече 75 години продуктите на Рашелина помагат на милиони градинари от цяла Европа да се потопят в магията на градинарството. Години наред не спираме да проучваме и разработваме нови продукти, с които вашата градина да изглежда така, както е в мечтите ви. Само вие и ние знаем, че грижата за градината е страст, която ни кара да се чувстваме добре и да изпитваме удоволствие от резултатите и постиженията. Именно за това влагаме много знания и страст при производството на нашите продукти. Те са създадени, за да може всеки от вас да сътвори мечтаната градина и да ви помогнат в отглеждането на растенията от тяхното засяване до цялостното им развитие. Произвеждаме продукти за цветни градини, декоративни храсти, тревни площи, както и за зеленчукови и овощни градини. Можем да ви предложим висок клас почви, боров мулч, органични и минерални торове, както и различни подобрители на растежа и специализирани продукти за отглеждане на растения. Всички продукти, които предлагаме, са сертифицирани по най-високите европейски стандарти, а всички органични торове са със сертификат за биопроизводство. С нашите продукти Рашелина за най-прекрасната градина.